Здравейте, казвам се Десислава Йотова. Управител съм на търговска къща Мебел в Люлин в София. Това е магазин, един от първите в София, който е близо на 50 години. С огромна площ, близо 5000 квадратни метра. Избрахме да работим с Силви Диха, тъй като платформата е изключително лесна за работа, достъпна е, бързо се свиква. Абсолютно всичко, което ни интересува като информация, като наличности, независимо дали ги има или не, излизат на момента. Фактурите също са качени в платформата, което е голямо улеснение за нас. Бихме могли да избираме дали да пристигнат матраците директно към магазина в нашия склад или да ги изпратят с куриер към адреса на клиента. Бих препоръчала с 100% да се възползват от Силви Диха и от нейните възможности. Платформата е страхотна. Просто много лесно се работи с нея.